Здравейте, приятели, днес съм ви подготвил още един unboxing, следващите видео само това. Днес пак сме купили нещо на Хама. Този път не беше 40 лева, а 50. И двете си ги купихме веднъж, между другото, имах събрани парички. И да, отидах в магазина и си ги взех. След нея си имаме за unboxing. Ето тази красавица. Да. Нека да видя какво пише тук. Пише, че е българска версия на клавиатурата, значи пише Вали, компютър, клавиатура G300, баркод пише, че сравнително добре приета от геймерите тази клавиатура, дадена е на професионални геймери. Може да се използва на Windows 8 най-новия, който е шибан, Windows 7, Windows Vista и Windows XP най-добрия според някои хора. И нека да видим. Нещо да наложи, пише. Не, нищо не пише да наложи, нека да я отворим. Леле. Ето е клавиатурата. Сега ще извадим от кутията, ще ви... Кабелът не пак не навързан. Става бъче. Кабелът този път е даже... Как така USB-то не е смачкан? Да ги оставим на страна. Така. Ще е прошатала в кутията. Падна. Така, клавиатурата е адски красива. И честно ви кажа, това е втория unboxing. Unboxваме пред вас. Има едни буквички. Надявам се да виждате тези сините. Така, сините могат да сменят тъвче. Лично аз и те си ги бях сменил с черните, ама изгуби са смисъла на геймерското. Да. И тук пише марката, Хама. Мисля, че 50 лева е много за Хама, но за сметка на това клавиатурата е просто много яка. И доколкото забелязвам, това нещо, където пише Юрич, може да се махне. Да пробвам. Добре, как става този трик? Ми е много чудно, да не би да се развънца. Едва ли. Дай. Че по-хубаво да не пробваме да не щупя. Защо толкова щупя това красиво нещо? Доста ще съжалявам. Ето и логото.
Добре. Да, това беше клавиатурата. Благодаря, че гледахте. Аз съм World of Darkness. Клавиатурата почти не се чува. И доколкото виждам, тя доста си подхожда и с мишката, защото разбира се са комплект. Да. Благодаря за гледането. Аз бях World of Darkness, пак да казвам. Това беше всичко от мен. Другия клип мисля, че ще правя чаленджи. Накарах и мои приятели да ми измислят предизвикателства. Да, не са много мъчителни. И благодаря за гледането, довиждане, делайте ме с приятели. Искам само да кажа, че не очаквайте скоро геймплей и клипове, защото нямам компютър, да. Компютъра ми се развали, карам на таблет от 3 месеца. И да, компютър ще имам точно след 1 месец. Ако искате, мога да ви изреждам няколко части. Значи, видеокарта Nvidia GTX 650 D5, много хубава видеокарта, палет, процесор Intel Core, i3 3,5 ГГц, 3 мегабайта мисля, че беше. Благодаря за това гледане. Клиповете, които анбоксвам клавиатурата, мишката и поправянето на мишката ще бъдат качени в моят YouTube канал. Благодаря за гледането и до скоро!